Петък вечер с 9, 3 жени и бутилка вино. Вайбер звъни, пак изчезнала оня алфа под полата на мама. Едната му прати мусака, другата селфи от фитнеса. Той пуснал сим, пусна мълчание и цитат за истинско мъжкарство. Къде са мъжете? Кажи ми, не онези от мемета живи. Някой с гроб, не с ринглайт. Някой, дето плаща си Netflix-а сам. Айде бе! Къде са мъжете? Или пак са на зарядно при мама в панелния блок. Ние стопчета, те с филтър и гланц, истински имали. Или сме в грешния данс? Онлайн каталог от бради, в описанието вълк самотен. В реалност хилядна заплата и ще ти звънна, ама някой ден. Един пита, готвиш ли често, друг брои колко тежиш на кантара, а трети духовен с кристали, ама си трие през ден календара. Къде са мъжете? Кажи ми, не онези от цитати по стени. Някой, дето слуша надяга, като стане дума за сватба и данъци. Ей така! Къде са мъжете? Или пак са на консола до 3 на режим самолет. Ние с мечти ще видим сега, истински има ли? Или са в друг град? Може би са свършили в 90-те с онези дънки и ключове на коланите. Или просто сме станали строги, не броим за мъж онзи с 2 сторита и 3 емотикони. Къде са мъжете? Кажи ми, ако ги видиш, прати мукаци. Някой с характер, не съм емотикон. Някой, дето знае, извиняла и без трон. Къде са мъжете? Че ние сме разочаровани, но пак ми се живее. Ще си сипем, ще се посмеем до край. Щом ги няма истински, ще сме си мъжете май.